Личностното развитие е процес, който се разглежда в много аспекти на човешкия живот. Той е пътят, по който индивидът се развива и усъвършенства. Това включва уменията, знанията, опита и ценностите, които човек натрупва през живота си. Личностното развитие не е статичен процес. То е непрекъснато пътуване към самоусъвършенстване. За мнозина, личностното развитие започва с самоосъзнаването. Разбирането на собствените сила и слабости е първата стъпка. Това включва размисъл за личните цели, амбиции и желания. Осъзнаването на това кой си и какво искаш да постигнеш е важно. То те насочва към правилния път в живота. Образованието и ученето играят ключова роля в личностното развитие. Те не се ограничават само до формалното образование. Включват също четенето на книги, участието в семинари и работилници. Всяко ново знание и умение допринасят към развитието на човека. Социалните взаимоотношения също са важна част от личностното развитие. Взаимодействието с други хора помага за разбирането на различни гледни точки. Това подпомага емпатията и комуникативните умения. Взаимодействието с разнообразни хора обогатява личния опит. Справянето с предизвикателства е също важно. То помага на човека да расте и да се учи от грешките си. Предизвикателствата правят човека по-силен и по-устойчив. Те са възможност за личностно израстване. Личностното развитие също така изисква самодисциплина. Поставянето на цели и работата за тяхното постигане е ключово. Това включва разработването на планове и стратегии. Самодисциплината помага за фокусирането върху целите и за поддържането на мотивацията. Здравето и благосъстоянието са също важни. Те включват физическото, психическото и емоционалното здраве. Грижата за собственото тяло и ум е важна. Тя помага на човека да бъде енергичен и концентриран. Личностното развитие е безкрайно пътуване. То не е дестинация, а постоянен процес на учене и адаптация. Всяка стъпка в този процес е важна. Тя допринася към изграждането на силна и уверена личност.